Умът, подарък от Бога, Бог е дал на човека ума, за да може чрез него да познава истината и да избира доброто. Предният дял на мозъка е мястото, където живеят разумът, съвестта и волята. Там Бог общува с човека. И не се съобразявайте с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Римляни 12:2. Мислите ни определят посоката на живота ни. Бог ни е дал способността да избираме какво допускаме. В ума си имаме повече контрол над мислите си, отколкото осъзнаваме. Когато решим да се променим, Бог ни помага, защото Бог е, който ви прави и да искате, и да действате според благата си воля. Филипяни 2:13. Мир в ума, плод на Божието присъствие. Истинският мир идва, когато умът се довери на Христос. Истинското изцеление на ума не идва само от промяна на навици, а от връзка с Твореца. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. Филипяни 4:7. Обновен ум, обновен живот. Когато Божието Слово изпълва ума ни, ние мислим, говорим и действаме по различен начин. Бог ни е дал ума не само да мислим, а да отразяваме Неговия образ. Да имате в себе си същия ум, който беше и в Христа Исуса. Филипяни 2:5. Мозък е чудо на Божието творение. Когато му се доверим, той обновява мислите ни, изцелява ума ни и ни изпълва със своя мир. Нека всеки ден казваме: Господи, подари ми Твоя ум, Твоята светлина и Твоя мир. Кажи амин.